Така, днеска тук просто имаме важно събитие в хода, събрание да направим на един човек, който нема пари тук да си плати асансьора. И сега, братче, тия съседи отгоре какво да правят, при положение, че те са възрастни хора и те са трудно побиващи хора, които трябва нали да го ползват този асансьор. Да. Ами не знам сега. Трябва сега да се обадиме тук на някой. Дай ми през този часовник дали може да се свържеме изобщо. Ето, през този часовник да видим дали ще се свържеме тук изобщо. Къде беше телефона? Е тук. Сега ще звъннеме на Испанийката, защото нали то асансьор са го докарали от Испания, за да дойде от Испания до България. Сега ще звъннем на испанката да видим, да им кажем точно какъв е проблема за този човек, който няма пари да си плати асансьора, където той сега нали, не работи, но сега просто ще звънем на Испанийката. Ето, уронката. Защото нашия асансьор нали, се казва урона в блока, хубав с спускащи врати асансьора. Сега просто ще звънеме тук на Испанийката. Ето. Звъниме да видиме сега.